Здравейте хора, аз съм Геймърът и днес съм тук с едно ново видео на Майнкрафт, оцеляването ми. И днес съм поканил един мой скъп гост, естествено брат ми. Това е третия епизод на Майнкрафт, оцеляването ми. Става ми малко скучно и реших да го поканя и да оцелявам с него. Така и... Не може да ходим в мината. Може да ходим в мината. Трябва да му направя легло, материали да му дам. Така, искам да направите. Да, как ви към мен хотите. Аз се убих. Бърках се малко и викам къде ще излезе. И така готово. Да го събрахме. Сега трябва да отида да му направя оръжие и да слизаме долу в мината. Преди това да убия така. Така. И прибираме се вкъщи. Имаме малко. Така. Къде се загуби брат ми, бе? Така. Да направим легло. Дървено ли имам? Така. Едно легло. Легло. Една каска ще се направя. И това е. Така. Да направим и оръжие, да забравя. Един меч, една такова и една кирка. Това е. Кирка направихме. Не бе. И така, ето. И косата ми чай само да ти намерим едно място за леглото. Ми е тук е една. Извинете за кихането, малко съм настънал. Така, айде лягаме и после ще се оправим. Айде. Така.
на следващия. Така да се строя каската. Готово. Ето. Така. Нещо хора, пратили са за тещи. Сега ще трябва да му правим ново място за спане. Например, ето тук. Ето така. Трябва да я разширя малко. Ето така. Ето пиче, бе. Пържола. Хубаво, и аз една такава. Не да слагаш повече. Добре. Сега след това ще пусна айрана. Изтеглим се айран и оставя да се пече. Така, хора, пък ние сега леглото е от тебе. Да. Дай ми го. Ето го. Така. И ето. Ето така. Ето. Готово. И сега ще дай да влизам в мината. Само че това трябва да го оправя после, че много са удряме. Ето така. И продължаваме. Само че факли май нямаме. Да, ще трябва да направя. За всички около. Така. И почваме. Ето така. От надолу ще копаем. Теле. Чакай да турим една факла така. Чакай, не натам. Чакай, дръпни се. Чакай, бе. Не, бе, не купай. Чакай, бе. Абе, не купай, бе. Ето така. За какво турех, аз не знам. И ето така само надолу. Ти къде си, бе? Тук горе. Още нататък. И така.
И сега ела тук. Тук съм. От е това. Да. От тези двете. Мгм. Е така само направо. Е, не на моето. От е това. Ай, давай. Сам дали има голяма чупка да дошла. Така. Опа. Така. Тресна. Хора, на мен сега ето свършиме кирката. Не, Васко си. Изкопай това. Моето ще свърши. Изкопай тия трите. С тия толкова. Опа. Така, ето това. Сега скачваме горе. Сега сме копали. После това ще го продължим и ще копаем на другата страна. Да отидем да си направим кирки сега. Дали вича? Хора, като сме горе, ще се върнем. Не, направо като сме долу. И ето ни хора, пак сме тук. Направихме си бая кирки, аз направих една айрон, по едни бутушки. И това беше от айрона. И не останаха там някакви. И направихме, аз взех 4, на него 3. Не копай там, а ела тук. И това го продължавам до долу, където там бяхме стигнали. Само че... Ето така. Ето така. И да копаем сега. Опа, айрон. Чакай, дръпни се. Оха. Батко, надолу е много тъмно, дай да сложа. Чай, само да турим. Тук. Готово. Той не мога да супер. Какво правиш, бе? Дръпни се, бе. На мен. Ето така. Е готово. Само че трябва да се качим. Ето така. Дръпни се, бе. И така надолу. Аз имам също арено, ето. Нищо. Ето дадахте го. Но аз пак си го взех. Ето готово. Ето арена. Малко нещо са криви тези столове. Не са криви. Я ги чупи. Аз така догоре и латка сега. Тия тук трябва да махнем. Готово. Ай сега идвай. Те да ги махна ли? Горе. Така. Оп, колко ли е това, бе? Не.
готово, направих всичко. Жена светлината. Хора, ако се чуехте сега какво правя, броях колко, нали, навътре сме, колко блокчета навътре сме копали. И така. И продължаваме от другата страна. 23 или 4 блокчета. Аре бе, Идвам. какво правиш там? Нали скопах. Копах. Ма защо копаеш? Добре. Търсим яма. Никой не ти е казал да копаеш. Добре. Така, но... Какво да направи, бе? Батко, що ме закопа? Готово. Къде си? Ето. И готово. 23 блока. Така. И така. Готово. И сега от тая страна. Айде довърши къде до края там, дето. Добре. Ти Къде? долу. Тука. Оф. Ето това. Навътре. Ето това. Чай, че не съм взел кирката. Нататъка. Да, ето това, до ето така. До ето така. Чай, ето то може да падне. Не, ето до тук. До тебе. Пак не. Не, до мен, а до той купче, ето къде ти го оставам. Виж. Къде? Виж, ето къде е ще едно купче. Виж. До там стената искам да я щупиш и ти купче да се качиш горе, като си готов. И така, хора, ние сега с вас ще направим нещо. Така. Ето така. Хора, знаем мината ни, моята мина, не е от най големите, красивите. Кома са копа? То вечер, бе. Батко, продължавам да копая. Де да продължаваш, като си готов. Какво направиш? Готов ли си? Да. Да. Не. Е така, хора. Защо се тръгнал нагоре? Нали ти казах да спреш до тук само? Ето така, готово. И хора, ние ще се върнем на сутринта. И така. Айде. И хора, върнахме се
И така. Взем малко навънка. Ето така. И не знаем где да ходим. Какво да правим. О, скелет. Пусна ли лък? Не. Добре. И хора, надявам се този клип да ви е харесал. Което така. Слушайте лайк бутона и се видим много скоро. Този клип ще каче някъде днес. Днес е четвъртък. И утре би трябвало да има в един мой свят. Той пак с брат ми, но него няма да го поканя, за да ви покажа как да си направите една много яка карта. Това го разбрах и веднага сега направих тази карта, много е яка. Аз бях геймърът. Чао, чао и до нови срещи.